Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Започва и новата работна седмица. Днес е понеделник, а датата е 2 октомври. Днес честитим рождения ден на създателят и собственикът на телевизия канал 0 на RN Media Group Георги Стоянов. Много здраве му пожелаваме и всичко най-хубаво, което си пожелая, да му се случва. Наистина сме зад него, неговият екип, който вярва в неговата работа. Човекът, който основа тази телевизия, най-старата в Бургас и единствената вече бургаска телевизия. Човекът, който премина през времето, през бурите на този тежък и конкурентен пазар и продължава да устоява тези битки. Пожелаваме му много късмет, все повече абонати и все повече успехи в работата, но разбира се и в личен план. Много любов, много обич в семейството. И пак казвам, да ни е жив и здрав. А днешния ден е слънчев и хубав. Ще бъде предимно слънчево, с временни увеличения на облачността на отделни места, но само в Централна България с слаб дъжд. Над Западна България ще бъде предимно ясно, а при нас в Източна България северен вятър и с него ще проникне малко по-хладен въздух. Минималните температури в цялата страна от 10 до 15 градуса. По Черноморието предимно слънчево, максимални температури между 23 и 25 градуса. Температурата на морската вода 22-24 градуса. Вълнението на морето е 2-3 бала. Над планините ще преобладава слънчево време. А във вторник и сряда ще бъде предимно слънчево в цялата страна в много райони и почти тихо. Минималните температури следващите дни ще са малко по-ниски. Повечето места между 7 и 12. Максималните обаче ще нараснат от 23 до 28 градуса. Наистина, хубаво време ни очаква. Какво ви очаква сутрешния гост? Много интересни сутрешния блок, много гости, много интересни теми. Ще ви поканим в Странджа и ще погледнем към тъжната тема за обезлюдяването, там за поминъка и живота на хората. Едно събитие, което се случи в Бургаската библиотека и което насочи вниманието ни към тази тема. След това ще ви поканим и на откриването на новата година, новия творчески сезон, новата учебна година в Центъра за личностно развитие в Бургас. Тук ще бъде директорът Пепа Ангелова. Останете с нас. Сега продължаваме с прегледа на печата. Вестник Труд днес, понеделник, 2 октомври, с водещо заглавие «Кабинетът скри цените на храните в Европа». Правителственият сайт вече не сравнява стойността на продуктите у нас и в Европейския съюз. На какво ли се дължи и това? Най-вероятно на това, че сравнението няма да ни хареса. Литър олио е два пъти по-евтино в Германия, отколкото у нас. Само дето заплатите също са несравними. Кабинетът скри цените на основните хранителни продукти в 8-те европейски държави, с които сравняваше родния пазар. Вече месец информация за това колко плащат в Австрия, Германия, Хърватска, Гърция, Румъния, Чехия, Словакия, Франция за сирене, мляко, ориз, брашно и яйца, основната потребителска кошница, липсва вече в правителствения сайт. Прясното мляко в Испания е близо два пъти по-евтино от предлаганото в нашите родни магазини. Докато цените са по-ниски от родните, доходите в тези страни са от 2 до 4 пъти по-високи от тези в България. Родни, родни, колко да са родни, никак не са ни родни, когато са толкова скъпи цените. На страница 2 и 3 прочетете още неприятни сравнения. Малко по-нагоре четем как човек на Продължаваме промяната Демократична България разбива Агенцията за бежанците според вестник Труд. Искат проверка на структурата към Министерския съвет –
чиновник, който се представя за близък до ППДБ от година и половина, разбива Държавната агенция за бежанците. Заместник шефът на тази структура към Министерския съвет Димитър Киров върши беззакония и се хвали, че е недосегаем, защото зад гърба му стоят министър Асен Василев, политикът генерал Атанасов и адвокатската от Българския хелзински комитет Илияна Савова. На страница 6 прочетете за тези обвинения, пак казвам, на вестник Труд. Там ще прочетете и доказателствата, които посочват те. В рубриката Гласове Кевор Кеворкян разказва за празна мара. Знаем, това е поредица от негови саркастични, иронични, политически и актуални коментари. Отивам малко по-надолу, разбира се, към протестите на енергетиците и миньорите, които искат оставки на властта, не отиват на преговори, настояват властта да отиде при тях. Протестите срещу териториалните планове продължават. 2038 година, до която ни обещават, че ще има българска енергетика, е измамна, обявиха работниците в ТЕЦовете. Откъде знаят, не се знае. Имат си информатори, както се казва. Дали те са политически или други, не знаем. На страница 5 прочетете още. Край на гратисния период за хартиените бележки вече важат само електронните. Става въпрос за бележките за отсъствие в училище. 40 000 отсъствия за две седмици направиха учениците средно на ден. Лекарите генерират по 5 000 извинителни. На страница 4 прочетете как ще се решат проблемите с новите електронни бележки. Малко по-надолу има интервю с доцент Стойчо Стойчев, политолог, което продължава на страниците 12 и 13. С кандидатурата на Хекимян, ГЕРБ показа, че мачът в София не е свирен. Украина след 10 години с два пъти по-малко украинци, на страница 7. Паноптикум от стари електорални случки, доктор Борислав Цеков, на страница 11. Веселин Киров, на страница 14. Европейският съюз издевателства с Истанбулската конвенция. С едно недомислено решение на Европарламента, в което участваха и български евродепутати, се задейства решение на Съда на Европейския съюз. Знаете, там приеха Истанбулската конвенция като задължителна за всички държави членки, а ние отказваме да я приемем. Шер на последна страница на вестник Труд в рубриката Силуети. Шерения, шок и шик. На 77 години е тя, шармантната шаманка на поп-музиката и пластиката Шер, продължава да произвежда скандали и противоречия. Тези дни стана ясно, че певицата и актриса, позираща по скорошни събития с 40 години по-младо от нея гадже, е съдена по обвинение, че била наела четирима мъже да отвлекат нейния син Елайджа Блу Олман от нью-йоркския хотел, в който бил отседнал с съпругата си миналата година. Представете си, да отвлече сина си, който далеч не е нито на 7, нито на 15, нито на 25, доста по-възрастен мъж. Пантеона на пластиката е поставена тя заради многобройните си пластични операции, които обаче, така да си признаем, са направени добре. Ето, вижда се, наистина изглежда добре на 77 години тази дама. И синът ти, Елайджа Блу Олман, виждаме тук, той пък казва, не беше добра майка. Ами, щом се е стигнало до отвличане, приятелство проварено с годините, казва актрисата Мерил Стрип, насърчих я да пее Сони Боно, бившият ти съпруг. Това е от рубриката Силуети, както и от вестник Труд. Останете с нас, след малко продължаваме с първите ни гости и студио, с първата ни тема, а студиото посветено на обезлюдяването на Странджа. Това е Добро утро, Бургас, в понеделник. Както вече ви казах, интересни теми в студиото тази сутрин.
Радвам се, че започваме седмицата с по-различни неща от всичко злободневно, което се случва, което ни натоварва с една проблематика, която е много трудно решима, с политика, с протести, с недоволството на хората, с цените, с начина ни на живот. Достатъчно информация има наистина по тези теми. Достатъчно сме натоварени. Така че поглеждаме си, пак казвам, към нашата регионална тематика, към нашата регионална телевизия. Още веднъж честит рожден ден на собственика и създателя на най-старата и вече единствено останала в Бургас, бургаска телевизия. И точно защото сме единствената бургаска телевизия, обръщаме внимание и на темата тази сутрин. Едва ли някой друг би обърнал такова внимание на ситуацията в Странджа, на обезлюдяването там, на проблемите, които са там. А тази сутрин за това ще говорим с Надя Пеовска. Здравейте, госпожо Пеовска. Добре дошли. Добро утро на вашите зрители. Добре дошли в студиото. Благодаря за поканата. Снощи в прекрасната ни бургаска библиотека се състоя една презентация, организирана от вас по темата за обезлюдяването на Странджа. Една болезнена тема за региона, но искам най-напред да кажа малко за вас от вашата визитка. Надя Пеовска е художник, моден дизайнер. Тя е автор на много късометражни видеа, работи в сферата на дигиталното изкуство и текстила, изобщо в сферата на изкуството, госпожа да. Пеовска. Но какво в такъв случай насочи вниманието ви към темата за Странджа? И то към темата за обезлюдяването на Странджа. Кога да. И как се случи? Всъщност аз имам дълбока връзка с Странджа и конкретно с село Кости, тъй като моята баба е оттам, майката на моята майка. И всяка ваканция ние прекарвахме там и имах едно много хубаво детство. Надявам се повечето от вашите зрители да са имали подобно и да имат връзка с тези региони, защото това наистина остава във времето и ти дава тази любов към природата. И винаги, когато минавам покрай такива малки населени места, хората, с които комуникираш там, възрастните хора, те просто ти дават една такава енергия, която за мен като творец това в момента е много изключително зареждащо. Така че любовта ми към тези места датира от много-много години, но всъщност поводът да се захвана точно с тази тема беше предизвикана от една програма на Национален фонд култура, с чието съдействие се реализира този проект. И когато разглеждах темите, в които мога да попадна, т.е. в които мога да работя и да създам изкуство, което да насочва вниманието на публиката към даден социален проблем. В момента, в който видях темата за обезлюдяването, аз веднага реших, че това ще бъде моята тема, с която ще кандидатствам. И за щастие проектът ми беше одобрен и имах възможността да го реализирам. И получихте финансиране. Да. А какво създадохте по този проект? Каква беше идеята ви? Ние имаме и снимки, които ще покажем след малко. Всъщност, като художник, вие създадохте първоначално едни много интересни колажи, посветени на Странджа. Да. Делата, които, всъщност, нещата, които извърших по проекта, бяха обход на няколко села в Странджа, като нямаше как да подмина, естествено, Кости, Българи, Кондолово. Едни прекрасни. Да, наистина са прекрасни. Кондолово, между другото, ми направи изключително силно впечатление, защото е много живописно място. По-нависоко е от Кости. Кости е в низината. Доколкото знаете, там има красиво. И проблем с наводненията. Да, точно поради това, че долу много. Се случва. Той е по-ниско, да. Нашата къща е сравнително нависоко. От нея се открива
само гора, гледка на гора, което е прекрасно. Но за хората, които живеят в центъра, наистина тази ситуация не е никак приятна. Но Кондолово е по-нависоко и оттам се откриват едни много красиви гледки. И даже докато правих публикациите в Фейсбук на моята страница като ръчист, тъй като периодично публикувах информация за селата, снимки, част от снимките, защото те са много, на всяко едно село, което съм посетила. Това беше първоначалната стъпка, която беше свързана с предизвикване на внимание в интернет, на моите последователи. Надявам се и хората да разпространяват тази информация, за да достига до повече хора. Имате ли група, страница посветена, да, на Странджа, как да я открият хората? В сайта ми Надя Пеовска, като напишат, сайта е nadiapeovska.com, където има подменю проект Обезлюдявайки. Там е качена информация за всяко едно село. И част от снимките, които съм направила. Също така на всяка една дигитална творба, която всички творби ще продължат да бъдат експонирани в библиотеката на втория етаж по коридорите. Има един QR-код. След като се сканира този код, той пренасочва директно към сайта и там има публикувана информация за селото, подробности, моите впечатления и още снимки. Нека видим част от снимките, които ни изпратихте, за да ни разкажете за тях. Да, това е от Кондолово, това е от Кости, една къща, която съм снимала миналото лято. Това е дигитален колаж, базиран на снимка от Кости. Това също е от Кости до църквата непосредствено, една много красива сграда. Това е в Младежко, така наречената... Какво е посланието на този лаш? Шаронска къща. Тези къщи са много интересни, да, и те присъстват по цялото Южно Черноморие и в Петричко, всъщност откъдето е баща ми. Там също има едно село, в което до ден днешен има запазени много такива шаронски къщи. Това Какво е специфично за тях? Начинът на построяване, да, те са създадени от Шарон, който е банкер. Той всъщност е създал тези къщи за бежанците от Беломорска Тракия и Македония. Той ги построява специално за тях? Той създава проекта за построяване. А се построяват от местни хора, доколкото знам. Идеята е да се включат хората и да има препитание за тях. Тогава е направено толкова много за тях, а сега виждаме, за съжаление, как изглеждат тези места. Да. Искам обаче, аз и преди малко ви попитах тази дигитална намеса. Какво е посланието? Да. Ето, видяхме две фигурки на фона на пустата къща, на фигурките, къща. Силуетите на хората, всъщност в творбите използвах двата образа, единият на старата къща, базирана на фотографиите, и вторият, който добавях като чрез дигитален колаж, силуетът на човека. И така, комуникирайки си те, да изведат идеята към зрителя и той това да остави в него някаква препратка и въпроси. Силуетите са тъмни и светли. Имаме тъмни, които дават препратка назад към времето. Тоест, един вид, това е образа на хората, които са живели в тези къщи. А светлите силуети е препратката към бъдещето и към положителното и надеждата, че всъщност че ще има върнат и някаква надежда и тези къщи могат да бъдат заселени един ден с нови обитатели. Дано да не е наистина, защото аз пък, например, го възприех, че едва ли не хората по тези места вече ще останат само дигитални образи. Дано да не е така. Дано да не е така, но... Но всеки може да го възприеме. Изкуството да го... е... Да, наистина, интерпретира както... Изкуството е такова, че всеки може да възприеме по свой начин. Да. Ето в случая като едно предупреждение, да, че може да останат напълно празни тези места. Разкажете ни още за тях. Какво научихте, какво открихте за себе си, обикаляйки по тези места, зареждайки се с тази енергия? Колко хора са останали да живеят там? Как живеят? Най-малко жители имаше в село Варовник. То е едно наистина от... Всъщност най-тежка ситуацията е в област Средец. Там има много села,
които са с много малко жители. В видеопрезентацията аз съм дала информация колко от тези села по статистика, естествено, са с малко жители. Тук само да вметнем, че в края на разговора ни с госпожа Пеоска ще покажем тази видеопрезентация, от която ще можете да научите много. Да. И всъщност там посетих Варовник, Кирово, Белеврен и в... Варовник беше най-силно усещането за това, че в утрешния ден това село може би няма да го има. Към момента то е с около 6 жителя. Влизайки в селото, те посреща една стара къща, която аз съм снимала. Има много такива автентични, старинни и по някак си красиви за мен. Дори и в рушащите се сгради аз виждам нещо красиво. И в центърът на селото имаше 4 човека, които си чакаха колата с провизиите, с хляба, защото те нямат магазин. Как пристигат там? Те нямат магазин, никакво обслужване от гледна точка. Нали, ако нещо им се случи, разчитат на някой от селото, който да ги заведе до града. За медицинска помощ, да, например, за медицинска помощ, да, за лекарства. И си поговорихме с тях и единият от тях стъга посочи сградата, пред която стояха. Това е, аз съм я снимала, зрителите ще я видят после във видеото, където на времето е учителствал Антон Страшемиров. И всъщност има много паметници на културата по тези места, които показват за нашата история. Всъщност тези местности в момента се рушат. И според мен е хубаво да има някаква политика, която наистина да ги запазва, но да дава и някакъв стимул на хората по тези села, да се занимават с някакъв вид, примерно някакъв алтернативен туризъм селски, като има много автентични къщи, в които ако влезеш, има какво да видиш. Имам такъв филм, който е за баба Ивана от село Дъбравите. Той тогава, е с награда? Да. Той стана напълно импулсивно и мисля, че точно това впечатли тогава журито. И жената с такава любов разказваше за къщата, която е била на времето фурна. Тя от време на време ходи да я поддържа. И, в кое село е тя? Дъбравите. Близо до Ихтиман. Бяхме там на почивка в една съседна къща, която също е много интересна. И се разхождахме и ето за нас това беше много хубаво и децата да видят. И тя разказваше за всички предмети вътре, за какво са служили, с техните наименования. Ето ако по този начин държавата подпомага и насърчава тези хора да могат срещу някакво заплащане от страна на посетители и примерно да бъдат, на самите къщи. И да бъдат лишени примерно от някакви данъци, нали, това да може за тях да бъде като помощ и като препитание. Защото това е много по-ценно. От първо лице да чуеш разказа, да ти бъдат показани нещата, а не да се дават средства за едни новоизградени хотели, които претендират за това да се развива селски туризъм, а те рушат природата наоколо. И те залагат повече на това да печелят, а го няма истинското в... То наистина, изчезва. Много е тъжно. В тази посока е всъщност името на вашия проект Обезлюдявайки. Да. Кой обезлюдява Странджа? Кой стои зад всичко това? Ами, хората бягат от селата. По-голямата част са предприели тази крачка още преди години дори да се насочат към града, защото търсят средство за препитание. Сега, дали към момента инфраструктурата също оказва влияние на хората, които живеят по тези местности. Пътищата са в изключително лошо състояние в някои от тях. Примерно, пътя до Визица беше много лош. Разбрах всъщност от един местен жител, че има приета някаква мярка, която е за ремонт на пътя, но дали ще се случи и кога не знам. Пътят до Кирово беше много лош, до Варовник, до Белеврен също. Всъщност до Белеврен беше добре, но до Кирово и
Варовник беше лош пътя. Изключително... Ето ги пак дигиталните хора видяхме. Да. Хората, които очакваме и да се и ако трябва да го изминаваш това разстояние, често е много трудно, защото трябва да имаш или джип, или кола, да, която наистина да подобава за тези пътища. Не са никак удобни за често изминаване. Сещам се сега, че така през последните години бяха унищожени много животни, много поминък. Да, включително моят Войчо, който живее в Кости, той също пострада от това. Той отглежда животни. Какво беше унищожено там? Ами, много голяма част от животните пострадаха. Да. Той продължава да живее там и да поддържа огъня, включително и моите братовчеди. Успя ли да запази животновътството си или се отказа? Една част, да, една част от тях. Все още има овце, има... Но, друга е обратна тенденция също в посока на обезлюдяването е изсичането на горите, за което се говори страшно много сега. Да. И то именно заради тези страшни наводнения, да, които, да, сполетяха района и не само там. Това, да, е повсеместно явление. Всичко това може да мине под знака наистина на заглавието на вашия проект. Mm-hmm, да, обезлюдявайки. Да. Какво се случи на презентацията с нощи? Разкажете ни, има ли хора заинтересувани от съдбата на Странджа? Ами, на самото откриване присъстваха основно мои приятели. Не знам, може би защото беше и неделен ден, хората все още са настроени ваканционно, но творбичи, както казах, продължават да бъдат там, така че те могат да бъдат разгледани. Видеото ще, вие ще го излъчите също и аз ще го публикувам в страницата си, също и в канала ми в YouTube. Хората също могат и там да го видят и да добият впечатление. Естествено, на самата прожекция беше много въздействащо излъчването на тази видеопрезентация, тъй като и музиката според мен е много подходяща. Благодаря на Христо Йоцов за съдействието, чиято музика използвах с негово съгласие и според мен тя е много подхожда. Това е известният ни джаз музикант. Да, да, аз попаднах на едно всъщност едно изпълнение, което е в трио състав и се звучат едни автентични български тъпани, които мен лично много ме грабнаха. Първоначално има като звънец на камбана на овцете, които поставят. То е едно много приятно, медитативно. Да, всеки път, когато отида в Кости, да, това ми е като някаква вечерна медитация. Наистина е много ходите хубаво усещането. Ходите ли все още често в Кости? Ами, ходя доколкото мога. Всъщност, майка ми и баща ми в момента правят реновация на една част от къщата на баба ми. И се надявам да ходя и по-често и да ходя да им помагам с дейностите. Във връзка с този проект също ходих и обикалях селото. И да, то си остава в мен. Щастлива сте, че имате това място и в сърцето си, и реално можете да бъдете там. Много повечето хора, за съжаление, от нас сме се откъснали от, да, тази природа, от това, което може да получим. Но наистина с някакъв вид подкрепа от държавата, да, бихме могли да имаме повече достъп до някакъв вид туризъм. Има някои неправителствени организации и туристически сдружения, да, които се опитват, да, да го развиват, но за съжаление не, да, е достатъчно. Включително и аз имам приятел, който се занимава с това. Той е към Планиландия. Лицензира се като туристически водач и да, и той също върви по една много хубава пътека и разпространява красотите на страната ни. Непрекъснато организира такива походи и покрай него също даже скоро посетихме една местност, където имаше изоставени махали между Кърджали и Асеновград, близо до Асеновград. Муджидам е името на махалата. Близо до село Врата, мисля, че беше. И там имам няколко кадъра, които изключително даже попадаха в тази тема. Всъщност тя тема
нали, конкретно проекта се занимава с обезлюдяването в Странджа, но това си е национален проблем, защото мисля, че около Габрово е най-много села има такива, които са към път на изчезване. И да, има млади хора, които се опитват да развиват, да поставят едно ново начало на, да, и да разпространяват наистина нашите красиви места. А Странджа наистина е едно огромно богатство и толкова близо до нас. На колко километра са тези села долу-горе, като пътувате? Максимум 100, в смисъл това, което ние непрекъснато посещаваме. 95, мисля, че някъде. Да. Са общо. Не е далече. За уикенда спокойно човек може да отива, да се връща, да си прекарва там времето на тишина и природа. Особено пък, ако се подобри инфраструктурата, за която споменахте. Да, всъщност до Кости пътя е добър, до Българи, до Кондолово. Българи, между другото, ми направи така впечатление, като също доста обезлюдено в момента, както и Визица, в сравнение с предишните ми посещения преди години. И да, в България имаше и във Визица доста затворени къщи, брати. Някои от тях бяха оставени безпрезорно отворени. Например, в Българи даже влязох в една такава къща, която много ме докосна. Просто наистина вътре беше запазено всичко, което човека е оставил преди да си тръгне. И явно е бил човек, който се е занимавал с някакъв занаят, защото едната стая беше абсолютно непокътната. Абсолютно. С някакви ратанови мебели, имаше инструменти, които той е ползвал и просто е оставил така. И това много ме разтърси. Много тази тъжно. Къща. Да. Наистина, много тъжно и същото време, ако се запази всичко това, наистина да може да се посещава, да може да се види от хората, всъщност е и много хубаво. Да. Как продължава вашия проект? Ние пак казвам, след малко ще видим презентацията, която Надя Пелска изнесе снощи в библиотеката по повод своя проект Обезлюдяване с свои снимки. Всъщност, не знам колегата оператор на тази сутрин дали успя да извади снимките от презентацията снощи. Можем да видим малко снимки за това какво се е случило. Разбира се, ако е успял, защото в последния момент му ги донесохме тази сутрин. Пак казвам, презентацията се състоява в библиотеката, а от тук нататък можете да разгледате снимките, колажите на Надя Пелска, които тя е направила, художникът Надя Пелска, които е показала в библиотеката. Явно няма да можем да покажем тези снимки от презентацията, но по-важно е, че ще покажем самата презентация. Да. Как продължава проекта? Да. Предполагам, че няма да се откажете от него, не е приключен. Всъщност самия проект е към своя финал, т.е. заключителната изложба и представянето на на моята работа. Това е завършека на този етап на проекта, но той може да бъде естествено продължен във времето. Интересът към тези места със сигурност си стои в мен и аз няма да спра да посещавам такива места. Бих продължила да публикувам информация на моята страница, защото виждам, че има хора, на които тази тема им е интересна. И всъщност продължение, мисля си за евентуално продължение, което ако успея да постигна и споразумение от самите общини и кметовете като помощ, да ми бъдат предоставени някакви тези такива табели за рекламна цел, големи табели, на които да бъдат отпечатани самите творби и т.е. колажите, които съм направила, пред всяка една къща, която съм използвала за направата на този колаж, пред нея да бъде поставен такава рекламна табела, на която да е самата творба отпечатана и да има и кратка интересна информация за самото село. Както и QR-кода, който да насочва към тази информация. И всеки един посетител в селото може да види какво, да погледне през един нов
поглед на тази къща. В смисъл, това би било интересно продължение и идеята беше всъщност тези творби, които сега съм отпечатала, да се продават на символична цена, така че ако някой има интерес и желая да се закупи и да подпомогне това продължение, може да го направи, като закупи тази дигитална творба, която е на цена от 80 лева, нещо съвсем нормално. И тези пари мога да инвестирам, да реинвестирам в отпечатването на творбите, със съдействието евентуално на общините да предоставят тези метални конструкции, защото те са доста по-скъпи като направа. И всъщност това в момента мисля като продължение, че да, би било хубаво да се случи и ако успея да го направя, ще бъде добро продължение на този проект. Точно така, добро продължение. Възнамерявате ли да потърсите контакти, може би и с други обезлюдени региони, с неправителствени организации, може би да се превърнете в мрежа за обезлюдените места на България? Възможно е, да. Аз съм отворена към... В смисъл, вярвам, че когато хората започнат да мислят в дадена посока, те започват да се привличат един друг и те трябва да си комуникират, защото чрез комуникацията се заражда вдъхновението, включително и в живописните ми творби. Това е много такъв интересен факт, че да, зареждам се от красиви гледки, нали, като ме питат от какво се вдъхновявате. Много е, това е един много голям отговор, защото да, може да се вдъхновиш от един разговор, от една случка, дори от човек без разговор. Просто е много интересно това. Този вдъхновението е навсякъде. Но, точно така, за вас, творците. Да, но включително комуникацията с хората изключително много ме зарежда. И случките с интересни хора. Аз ви пожелавам още много интересни места и хора да срещате в живота си, за да може после да ни срещнете нас с тях във вашето творчество. Пожелавам успех на проекта. Още веднъж колажите, картините можете да видите в Бургаската библиотека са показани. Те са посветени на обезлюдяването на Странджа. Можем да помогнем в тази посока и с закупуването на картина, на колаж, за да може да бъдат реинвестирани средствата в този проект. Така че Надя Пеловска да продължи своята мисия, да, за това да Странджа да върне така хората при себе си, да върне интереса, да върне любовта на хората към природата там. Пожелавам ви успех, госпожо Пеловска. Благодаря ви. Ако мога да кажа само един откъс от стихотворение на Атанас Далчев, с което да завършим нашия разговор. Добре. Защото то беше ми препрачено вчера от една моя позната. Сутринта ми се обади и ми сподели, че тази тема е докоснала и ми каза, докато слушах твоето интервю в БНР, ми изникна този отказ. Всъщност, наистина аз го намерих за изключително свързан и бих искала да го кажа като заключение. Прозорците затворени и черни, и черна е затворена вратата, а на вратата листът са словата. Стопанинът замина за Америка. И аз съм сам, стопанинът на къщата, където не живее никой. Ала не съм аз заминавал никъде. И тук от никъде не съм се връщал. Аз не излизам никога от къщи. И моите еднички гости са годините. А много пъти пожълтяваха градините. И аз не съм, навярно, вече същият. Кой може да го каже по-добре? Нека това бъде финалът на нашия разговор. До нови срещи. Аз непременно искам да ни гостувате и по други теми във връзка с вашата работа като моден дизайнер и това непременно ще се случи. А разговорът ни завършва с презентацията, направена за проекта Обезлюдявайки, проекта за обезлюдяването на Странджа. Една презентация, подготвена и изнесена на представенето снощи в Бургаската библиотека от Надя Пеловска. Останете с нас и за следващата ни среща с гостите ни в студио.
Това е Добро утро, Бургас. В понеделник видяхме презентацията от проекта на Надя Пеовска, който беше представен снощи в Бургаската библиотека, обезлюдявайки обезлюдяването на Странджа. Сега продължаваме с друга интересна и важна тема, със сигурност много важна, най-вече за родителите в Бургас, а именно новата учебна година, която стартира днес в Центъра за подкрепа и личностно развитие. На гости ни е студиото директорката на Центъра, Пепа Ангелова. Здравейте. Добро утро, госпожо Ангелова. Днес давате старт на учебната година. Как ще откриете? Ами точно така. Днес е първият ден от нашата нова учебна година. Ще направим един голям концерт пред казиното в 18 часа и каним всички деца, ученици, родители, наши партньори да дойдат на този концерт, където децата в творческа атмосфера ще представят какво са научили през миналата година. Това са дечица от предна година. И така ние може да активираме и други, които харесват даден вид изкуство, да станат членове на клубовите. И използвам тук възможността, че съм в ефир, да поздравя всички родители, които се довериха на нас, които записаха децата, и тепърва на новите родители и на учителите, които ще работят с тях, и на всички наши партньори. Каним ги наистина всички деца, родители, по този начин най-забавно и интересно ще се запознаят с дейностите, с школите в Центъра за личностно развитие и могат да си харесат някъде някое изкуство, с което да се занимават децата. От, всъщност, на колко години най-малките най-рано идват в Центъра? От 6 годишна години, възраст, да. Като тръгнат вече и на предучилищна група, на училище. Да, могат да посещават различните форми и интересно е, че ние работим и в събота, така че който не може през седмицата, няма физическа възможност,
Така че имаме няколко школи, които работят в събота. Това са две школи по изобразително. Едната е в центъра, където е ръководя аз и художника Христо Христов. Другата е в Славейков с Ивина Трайкова. Тя работи също в събота, преди обяд. Също така има една школа в Младежки културен център за централна градска част в късния следобед от 15 часа. Пак се ръководи от нея. Отделно Атанасия Петрова води театър за децата преди обяд от 11. И сега започваме с едно ново начинание. Имаме покана от храма Света Богородица отново да разкрием неделно училище, само че то ще бъде в събота, тъй като функционира едно такова към момента в Иван Рилски. До храма така, че, Иван Рилски. Да, така че каним... Но той е в неделя. Той е в неделя от 12 и това също ще бъде от 12 в събота в Богородица, който желая и родител, може да доведе детето си. Ще го занимават педагози двама, така че ще има изобразително изкуство, ще има и притчи от Библията, ще има познания, свързани с църковните празници. Говорихме си, че, например, там децата биха могли да получат първи познания по иконопис. Точно една така. Специалност, в която биха могли да се развиват цял живот, биха могли да получат в бъдеще, реализация в бъдеще. Наистина много са школите, някои от тях са вече доста стари, от много години действат утвърдени. Ето споменахте и сега за съвсем нови проекти. Нека кажем за по-старите, които също отварят врати. Ами една от най-старите школи, това е Народния хор Трепетлика. От 96-та година е създаден с ръководител Пепа Запрянова. Този хор е за народно пеене, също фолклор. От различни области, има и солисти към хора и по-малка формация има Шарени Гайтани, която също се ръководи от същия ръководител. Бих казала, че в годините те са посетили страшно много държави, където са донесли много медали, купи, грамоти за Бургас и за славата на България. Също така предстои откриване на българското училище в Перуджа през ноември месец, така че хора ще бъде там за откриването. Този хор беше и на откриването на паметника на капитан Петко Войвода в Рим. През 2003 година, мисля, че се случи това. Така че там беше направена една процедура всички хорови да участват на конкурс във Варна и най-добрия, който е на държавни разноски, да отиде да открие паметник. Така че това беше Защо голям хор приз. Хор с големи традиции, с много успехи, много утвърден. Така че всички, които искат да се занимават с хорово пеене, които имат да талант, да се могат, запишат. Има места, така има, ли? Да, имам. Могат да се запишат. И другото, което е, това е голямата танцова школа на Бургас, пак в областта на фолклора, Димитър Гинов. Това е син на Никола Гинов. Той работи в Младежки културен център. Той направи кастинг на 24-ти. Попълни групата, но може, ако има много талантливи деца, отново да влязат в групите му. Той има около 4 групи. Предконцертна има, концертна, манички деца. Така че заповядайте, репетициите вечер се провеждат. Това е танцов ансамбъл с традиции. Три школи има по изобразително изкуство, за двете вече казах. Третата е на Денислав Белчев. Той е художник, работи с деца, които са по-големи и които кандидатстват в Академията изобразително изкуство. Почти всяка година има приети студенти. Това мога да кажа, което означава качество. Абсолютно е добра атестация, добър атестат за школата. А всички те са базирани в центъра. Да, там да. Се използват залите. Имаме на различни места. Например, Денислав Белчев работи с големите деца в Славейко в една от базите. А има и на други и на бази? Да, и в централната част. Също театралната школа Детско царство, знаете. На Атанасия Петрова. Да, на Атанасия Петрова с много добри резултати. Недялко Йорданов скоро беше на литературни четения. С него открихме новата му книга с деца от школата. И така, че тя активно участва в тая посока. Какво бих казала за други школи? Имаме и лечебна физкултура. В момента прави обследване колежката в две училища. Тя съвсем нова ли е? Не. Тя е от 2004 година тази школа. Е много стара. И благодарение на Семир Дева Мария имаме три лечения. Семира Бумелих. Чрез финансиране успяхме да направим едно обследване в продължение на 9 години, в което открихме гръбначни изкривявания,
стъпало, което е паднало над нормено тегло и сме издали около 3 сборника, които стигнаха до всички училища, до медицинските сестри. Така че който желае, може да постъпи в тази школа при нас и да работи за по-добро тяло. На каква възраст имат възможността? Ами децата са от 6-7 годишни до големи деца, говоря за 10-ти клас някъде. Този период при тях е много важен. Трябва да се хване детето от началото и да започне една профилактика. Обикновено тези неща се проявяват към 3-ти клас. Да. Да, в тая възраст, нали? И би трябвало да се работи. Това е наистина изключително добра възможност. Там колко рехабилитатори работят? Ами тя е една и работи във вторник, четвъртък и петък е в централната сграда, така че с удоволствие децата, които могат да идват и сутрин и след обяд, така се е направила групите, така че да заповядат. Има ли голям интерес? Възползвате се, защото има, знам, че този проблем е вече доста разпространен. Ще ви кажа, значи ако забележат родителите в стойката, че има неправилна стойка, чрез личния лекар могат да отидат и да си направи снимка детето. И вече при разчитане на тази снимка се вижда, нали, съответно отклонение, дали има в ляво, в дясно, и да заповядат при нас. Колежката също е специалист, ще назначи упражнения, които могат да се провеждат на място и съответно ефектът е добър, когато се правят и вкъщи. Периодично от тези сборници има достатъчно упражнения за съответните видови ситуации. Интересно е, че сте успели и сборници да издадете такива съвети упражнения. Ама ние в издаването сме много добри. С Атанасия Петрова сме издали 6-7 книжки. Ами разкажете за това. Ами това е благодарение на Сливенска митрополия. Конкурсът е свързан с Спасителя. Рождество на Спасителя. Той е литературен конкурс в няколко области, а от 2 години е и видео стих, което означава, че децата си изпращат видеа в прекрасни атмосфери, са ги снимали в различни църковни храмове, и също така това е нов раздел от конкурса, и Сливенска митрополия спонсорира издаването на сборника. Най-добрите творби от всяка година излизат в сборник, който го ползваме за награден фонд за следващата, и по този начин децата могат да видят какво правят и други деца в страната. Има голям интерес от конкурса. Колко години вече го правите? Ами, бих казала, щом е 7-ма година, като върнем назад 7 издания, всяка година, бих казала, от 2014-та някъде върват. От 2014-та. Наистина е хубаво децата да се възползват и от тази възможност, особено когато има възможност за снимане на видео. Те имат огромен интерес и по този начин се съчетават и духовните им интереси, съвременните технологии. Няколко думички за най-голямата школа при нас, английски език. Това е по програма, която тръгна от 2015 година по инициатива на нашия кмет Димитър Николов и още продължава в тази посока. Това са всички деца от детските градини на Бургас 35, които изучават английски език в 3-та и 4-та група, и училищата, които са 25, основни и начални, където се изучава английски в първи клас, защото по официална програма английски започва от 2-ри клас. Нали? И това дава едно много добро ниво на децата. Състезанието миналата година, което направихме, те вече са минали 2 за 2-ри клас и едно вече решихме в голямата възраст 5-ти, показаха много добри резултати. Така че и тези деца бяха възнаградени лятото, имаха курс интензивен по английски, а първите места ходиха на екскурзия до Жеравна и съответно се получиха своите сертификати, медали и така нататък, и предметни награди. Така че пак ще работим в тая посока. Очаквайте следващото издание през месец февруари. Огромен е интересът към английски език при вас. Ами да, бих казала, че живеем в Европа, да, и следва да се знаят западни езици, но английски е най-разпространеният език в цял свят. Така и за стана, акцента, вече универсален. Да, универсален. И това дава едно добро самочувствие на хората, които знаят езици, могат да пътуват, сега е свободно. На каква възраст са учениците? Ами при нас има и 2 школи за по-големи деца, за 3-ти клас, и в момента тече набиране на деца 5-ти клас. Така че който желая също може да се запише, е безплатен. Учебници имаме по един друг проект, Art Room, правихме една такава специална класна стая с панел, с всички необходими
обзавеждане за нормален учебен процес. А сега за изучаване специално на чужд език. Да, и аз съм благодаря, че работя с много кадри, които са известни в Бургас. Например, Милена Добрева ми е колежка. Какво да кажем за нея? Тя не се нуждае от представяне. Да, от реклама. Сега по един проект ще се помъчим да купим добра техника и също ще сменим малко от костюмите на ансамбъла. Северняшки искаме костюми, тъй като трябва да играе децата различни танци от различни области, нали? Да не се концентрираме само в тракийската част, нали, Странджа. Нека да разширим, освен шопските, които имаме, нека да отидем малко на север. Оказва се, че и август месец не почивахте, нямаше ваканция. Да, през целия август имаше занимални, до юли, които също вече се радват на огромен успех при вас. Ами да, голям бих казала, че родителите ни се довериха. Имахме две занимални тази година лятото и тенденцията е при следващата да се разширяват. Това е в помощ на гражданите. Едната беше платена с много ниска такса, а другата беше безплатна по един проект за устойчивост. И следващата година Общинският съвет, който ще бъде новия, с предложение от наша страна в местни данъци и такси, цената ще бъде около 3 пъти по-малко от тези на частните занимални, така че ще имаме възможност да обгрижваме деца през цялото лято. Развивате се непрекъснато. Много, много интересни са и вашите борси. Ще има ли тази година? Да. Тъй като те набраха вече популярност и се очакват с голям интерес. Ходите и по квартали, по райони, правите ученически борси. Нека разкажем какво предстои. Ами предстои нещо ново в кариерното ориентиране. Не знам дали мисля, че знаете, от месец май при нас се откри по проект на УНИЦЕФ от страна на общината голям украински център. Центъра работи с персонал, който е напълно украински, няма български. Единствено лекторите, които ходят там, са българи. В момента центъра продължава да работи, като имаме две групи деца, детска градина и една група споделено учене. През лятото те бяха цяло лято там, бяха и сутрин и след обяд. А сега са само след обяд, защото за мен е чест, че оттам излязаха 13 деца, които се записаха в българско училище, което е много добър факт. И 6 деца пък се записаха в детска градина от 400 деца, които са в градина, което значи, че има ефект от нашата работа. Изучаване на български, на английски. И там, сега искам във връзка с последния ми въпрос, има вече назначен при нас човек, който отговаря за украинската общност за кариерно ориентиране. Насоки за тяхните деца, къде, какво и всичко. Каква професия да изберат? Да, Колко деца са записани в украинския център в момента? Ами 40 деца имам в групата, която е за предучилищните дейности и 20 деца имам в другата група, в споделеното учене. Там се провежда и анимация. Имам и психолог, който е украински, защото родителите се нуждаят от помощ и децата, идвайки тук в друга държава, имат бариера с езика. Вече две нива сме провели на А1 един курс, два курса А1 и един А2. Те първо започваме с втори курс А2, така че вървим в положителна посока в развитието на центъра и благодаря на УНИЦЕФ от проверките, които направиха до сега. Хората са много доволни и казват, че ще се опитат да задържат проекта поне още 5 месеца след декември. Нали? Той е до декември и с усилията на общината мисля, че с добрата база, която се реновира, направихме в детска градина Райна Княгиня, всичко ще върви добре. А относно борсите, първата борса ще бъде през ноември месец в училищата, които са в квартал Меден Рудник. Ние винаги оттам стартираме, като по-далечна точка, в основно училище Елин Пилин. Там ще бъде през ноември, но точната дата не мога да кажа в момента. И след това, разбира се, ще последват и други. Да, февруари в централна градска част. Имаме една идея през март да направим и някъде в Зорница, мисля, че в зала Брънзов, за другите училища, които са по-удалечени от центъра. Мисля, че също сте провеждали в Бойчо Брънзов. За първи път ли ще проведете? Да, решихме там да не е в младежкия дом, защото се оказва, че мястото е твърде малко. Миналата година, да. Особено за такава обединена. Да, защото там участваха над 20 училища с щандови и тясно е просто. Нали, много хора имаше, но по-добре пространство да е по-голямо.
Как се справите, госпожо Ангелова? Наистина изключително много задачи, много проекти и то в толкова различни области. Винаги се опитвате да сте актуални на ситуацията, на изискванията към учениците към момента. Ето и към украинските ни нови съграждани, които не бива да бъдат изоставени, а трябва да бъдат интегрирани по някакъв начин. Това е начин. Колко души сте екипа? Достатъчно ли сте? 23 човека, от които 10 са администрация, другите 13 са учители, които перфектно се справят с работата. Благодаря им и помагаме си взаимно, така че нещата върват на този етап. Аз ви пожелавам успех, да сте все такъв гъвкав и успешен екип, защото вие и в движение, както се казва, в продължение на учебната година предприемате и нови проекти, конкурси, изложби, но за тях ще ни бъдете гост отново. Важното е, че сега давате старт на учебната година. Пожелаваме ви успех и най-вече да е здрава и спокойна тази година за всички ни. Това си пожелаваме и го пожелаваме на всички. Благодаря. Пепа Ангелова, директор на Центъра за подкрепа и личностно развитие в Бургас, чухте и разбрахте за колко интересни предложения става въпрос, колко интересни възможности за децата на Бургас, за учениците на Бургас. Винаги можете да намерите още информация и на страницата, и на сайта на Центъра за личностно развитие, както и на място, разбира се, при тях. Пожелаваме им успех с вас. Се разделяме до утре в 8. Успешна нова седмица. Довиждане!